Хайде да научим Остамен хоп на чача. И раз, два, три, ча-ча, раз. В началото се стреснах. Тя не чува, не говори. Притесних се как ще върви комуникацията между нас. Той чува, но си оплита краката, става пълна каша. Изпъваме. Браво. Ай, ще се пребия. Пак обърка, пак обърка, пак обърка. Дано, дано. Първото нещо, което научих на езика на глухонемите, е моя грешка. Ти си виновен! Чупио! В началото много се стреснах, като разбрах, че тя не чува. Притесних се, че няма да успеят въобще да си станцуват танца в музика. Постепенно тя почна да напредва и да усеща, защото са развити много други нейни сетива. Тя усеща музиката и усеща специфичната вибрация на баса и по този начин се води в ритъма. Предвид на това, че ще бъде зала и ще бъде шумно, ние нямаме възможност да разчитаме само на това и усещане. Аз не чувам, но Христо е моята музика. Това е драматична отговорност. Много се страхувам да не я проваля. Аз ще дам всичко от себе си, защото тя го заслужава. Той ще се справи.